Софтуерния университет Софтуни започна като една инициатива, която да даде алтернатива за практическо образование за хората, които искат да влязат в софтуерния сектор, се занимават с програмиране, технологии, разработка на софтуер. Когато го започнахме през 2013 година с моя съучредител Христо Тенчев, на пазара нямаше човек общо взето къде да вземе професия програмист. Нали, алтернативите в държавните училища бяха много по-фокусирани върху по-застаряващи програми, липса на практика и така нататък, въпреки старанието на държавните и частните университети, въобще официалната образователна система, тя се оказа неефективна и това пропаста между това какво търсят фирмите и това какво се преподава в системата на образованието беше увеличаваща се, тя и сега е така. И затова ние създавахме софтуерния университет, където да дадем възможност всеки, който иска да занимава с програмиране, технологии, разработка на софтуер, хардуер, сървъри, с неща свързани с компютърните изкуства, с дигиталния маркетинг и всичко останало от дигиталната економика, да дадем възможност човек да пробва и ако ми хареса да се насочи към тая професия и за година-две да изкара всички необходими знания и умения да ги придоби чрез много практика и да започне да работи в софтуерния сектор. И действително, това идеята беше да бъде един мащабен проект, говорим за хиляди, десетки хиляди хора и действително успяхме сега, давайки сметка 2016 година, какво сме постигнали, ами говорим вече за десетки хиляди млади хора, които се включиха в тези програми и придобиха знания, умения и работни позиции в българския IT сектор, който расте. Първо имаш безплатен курс, следва приемен изпит, след приемния изпит следва технологичния модул, в който се докосваш до програмирането на различни езици и технологии, след това избираш професия. Като избереш професия, влизаш в модулите, които са 2, 3 или 4 за съответната професия. Например, можеш да избереш професия JavaScript Developer или PHP Web Developer или да кажем програмист на Java или да кажем програмист на .NET. Това са ни основните 4, да ги наречем професионално направление или професии или специалности, дори може да ги наречем. Освен тях имам възможност за специализация като QA инженер, като системен администратор, като специалист по компютърния и графичния дизайн, като специалист в дигиталния маркетинг, което е малко по-настрани извън основната програма. Така че Софтуни общо покрива всички важни, съвременни така, професии от дигиталния свят. Тоест ние произвеждаме IT специалисти и digital маркетинг специалисти, digital art специалисти, но истинската сила не е в производството и обучението на практически програмисти, такива каквито се търсят в обявите за работа. Тоест, ако с две думи трябва да отговоря какво учим в Софтуни, отговорът е, вижте какви са обявите за работа, ето това учим в Софтуни. Професиите в Софтуни, както вече ви казах, са организирани в модули. Всеки модул е по 4 месеца. В тия 4 месеца има 2, 3 или 4 курса, като обученията вървят така. Около 4 или 5, зависи от модула, пъти в седмицата, имаме присъствени занятия. В тези присъствени занятия половината часове са, да ги наречем, уроци, в които има нов учебен материал. Нали, един лектор излиза, обяснява, показва. След това, във втората част на това занятие, което е общо 4 часа, във вторите 2 часа правят упражнения. На следващия ден задължително 4 часа само упражнения. Тоест, присъственото обучение в Софтуни е свързано с минимум едни 60-70 до 80 някой път процента писане на код в клас. Тоест ние учим чрез правене. Учене чрез правене е една от най-фундаменталните концепции в Софтуни, която прилагаме от самото и създаване, а напоследък много-много сериозно засилихме, защото фирмите не искат знаене, фирмите искат можене. Не искат теория, искат практика. Искат да ти дадат задача и ти просто да намериш начин да я свършиш и да произведеш резултат. Това е в пазара на труда и това е не само в дигиталните професии, това е във всички професии. Най-много важи за програмиране и за такива професии от IT индустрията. Така че Софтуерният университет чрез поредица от модули, които човек може да си ги избира и сам да си подрежда програмата,
дава възможност да завършим различни умения, които ни дават работа в областта на програмирането. Разбира се, ако се справим, защото има и хора, които започват да учат и някъде интерес им се загубва, или нямат време, или не се справят, или се отказват, но една голяма част от започналите, взелите с приемния изпит, успяват всъщност да стигнат до края и да завършат софтуни, или още преди да го завършат, да започнат работа. Софтуни е лидер на пазара за отворени курсове, такива на които всеки може да се запише в сферата на софтуерните технологии, дигиталния маркетинг, компютърните изкуства от сорта на графичен дизайн, анимация и подобни. На месец стартират между 5 и 10 нови курса всеки месец, т.е. говорим за едни между 80 и 100-120 курса на година, които Софтуни организира. За тези курсове, общо взето, мога да кажа, че се стараем да имаме топ преподаватели, стараем се да имаме високо качествено съвременно учебно съдържание. Някои от тях, които са по-масовите, ги пускаме абсолютно безплатно. Примерно, курса по Python е абсолютно безплатен, или пък курсове по HTML сме пускали безплатни, по PHP сме пускали безплатно, и по Photoshop, и по други така, инструменти, технологии и неща от дигиталния свят и програмирането и информационни технологии. В софтуни страшно държим на сертификати, така че всеки един курс, който завърши, завършва с изпит. Тоест, ние не издаваме сертификат на някой, че е бил на курс. Аз не харесвам изобщо тия неща. Издаваме сертификат на някой, който е доказал, че е добил умения. Тоест, след изпит, тест или защита на проект. Тоест, нашия сертификат има стойност до толкова, доколкото не го даваме просто е така. Хората, които са го взели, са доказали пред изпитнията комисия или там преподавателя, че знаят и са научили, и затова всъщност сме и лидер на пазара. В Софтуерния университет сме изградили много сериозни връзки с индустрията. Имаме с стотина фирми писмен договор, с който сме се ангажирали взаимно ние да подаваме стажанти и джуниор девелопери и IT специалисти към тези фирми, а те да ги вземат на стажове и работни трудови договори, с което много добре сътрудничим и вече няколко стотин души започнаха работа чрез по този начин. Всеки един студент, който има поне над средния успех в софтуни, т.е. без калпазаните, простичко казано, за по-силните студенти, имат право да ползват услугите на кариерния център, просто се обажда и казват: да, аз имам интерес да ми търсите работа, ориентировачно да кажем се интересувам от PHP или примерно от фронтенд или да кажем от сървърни, бекенд системи. В кариерния център му се подбират 10 на фирми, на които се започва един процес с кандидатстване, интервюта, разбира се, ни оказваме съдействие, подготвяме хората за тези интервюта и за изискванията на работодателя, насочваме го и в крайна сметка обзето на 95% от тези, които са потърсили помощ от нас и отговарят на критериите, успяваме да им намерим работа. Но направи промяната сега, запиши се в софтуни!